Аз съм Кросера БГ и днес ще играем CS с приятел. Представи се. Представи се. Габи. Аз се казвам Ninja Power. В реалния живот се казвам Габриел. Вече го знаете Кросера, той се казва Калян. Той сърва с на биохета. Яшхет. Да, както виждате, тук ще ме наби хед. Той е по-голям про от мене. Съжалявам, че чувате алармата, някаква почва. Както виждате, успявам да направя някой кил. Стига, бяха малко. Е, тук ще убих Габито Колко остави, бе? на 41. И паднах в лавата. Не мога да ги правя тези джумпове просто. Вече разбрах откъде. Другата седмица може да направя един клип на Minecraft. Да. Обаче не се знае, защото много лаги напоследък. Не го убих аз. Това беше странно. Гепаха ми кила, нищо. Не че да бърбат. Супер спор. Те вярно. Колко ти взех? На 28. И убих. Както виждате, ние сме в тим, защото аз съм Happy Power, той е Danger Power. Да, той го правим. Така да казвам. И сега вече спирам да коментирам, просто си насладете на играта. Може да чуете някакви звуци, защото прозорът ми е отворен. Много макилът. В момента спектейтваме Габито. Само едно. Къде са тези? Не знам. Той играе от... Колко време играеш? Една година. Една година. Аз играя от 4 месеца. Мисля ли, бе? Да. Горе на плата. На кулата ли? Опа, видях го. Набиха ми хета. Привет. Стават. Аз се качвам горе. Ох, какъв ми набиха, откъде е? Много са. Дайте да видим кой ранг сме тук. Имаме 15 кила, защото играем от... 18. Гъзи, мъжо. Някакви, че малко скочиш. Да. Май как поскочи. Убиха го. Куката срещу куката. Да, куката е едно срещу куката. Тук видяхме един. И го убихме с хедшот. О, да. Много сме добри. Не успял да взема хед. Аз паднах, аз не мога да правя един фул. Аре. Бате. Това с миндак сега ще го видиш, с миндак. Ето го. Нали няма аз да го взема? Чакай, ще успея ли да направя джампа? Успях! Аз правя. О, да, аз успях. И го убихме като пълния чакал. Съм на 5000. Чакайте, ще си взема. Не! Защо цъкаме тези бутони? В момента сме на 4-та минута. Тъй, че няма да е много дълго, понеже YouTube не ми позволява да го правя по-дълго от 15 минути. И това може да го направя на поредица, ако събера поне 5 лайка или 10. Сменят мапа.
Моят CS USP 2012 Longhorn. Ако искате може да се го изтеглите от Замунда. Ето този череп, който виждате на крачинката. Да. Wait. Just wait. Добре. Таймера ми би трябвало да издърнка, когато наближа 15 минути. Скоро може да има и влогове. Извинете, да, също така, извинете, че не качвах толкова много време, но трябваше да уча за тестове и такива неща. И този мап хич не го харесвам. То става Отзаде ми с ножката ми излезе. Нищо. Бега от мене, бе. Опа. Докато гледам какви играчи има, макелнаха. На 20 номер. Пръстената. Те спочнаха да килат. На 10. О, аз ги почвам с миндака. Взех го с хед. Ако успяте да видите. В момента не ви... Ако виждате, понеже не знам... Ако виждате, може да погледнете, че съм на първо място от нашия отбор. Вече на второ. Да, на второ. С 2 кила. Так му ще да ги изчекаля. Може да направя още такива, ако така наречения Габито, който е тук, има време да играе с мене. Може да направим още такива. Пак му набих кофата. Що ма фърлиха, бе? Аз отде да знам. Не знам, мене ме метнаха. Сега ще трябва да късаме. Не бих му кофата пак на един. Да не си помисля, че съм хак. Просто убих и двамата. Аз съм про-нуб. Ти ко знаеш? Позна. Ще набих хета, ти знаеш. Да, видях. Не ще го казвам. И него можех да го убия. Можеше. Габи, къде се те скулиме? О, не, цъкнах бутона, така. Аре, умри, бе. Так. На колко? На 7. Значи, двамата ги взиха с хит, това е. Окей, сега просто... Колкото оставих? На 56. Аре, ако ми става, преди малко въкилвах. Гранати. Ако имаш гранати, ще е забавно. Абе, той още не стреля постоянно този до него. Добре, сега да видим дали... На колкото оставих? И пак го взех, само че не с хетка. Вече ще се старая да го взимам с хет. Колко ми излизате вие, мен? Аз пищака. В момента сме на 9-та минута, трябва по-често да гледам времето. Ще го направя около 12 минути. Тъй че след малко спирам клипа. Сигурно този рунд е още един. И това е. И пак му набих кофата, дали на той ще му набия. Колко че сте 8-6, аз съм 8-7 нищо. Щяхме да сме равни. бяхме. Добре, след малко след 2 минути го спирам клипа.
Аре. На 20. На, той отпиваш. То само гепа, бе. Чаква да му взема малко демидж. Кома такова же, аз ти да другия ти мачакалиш. Аз го да направя. Сега си плати. Не дава ли да си да направя? Сега си плати, чекам просто. Нещо много дойдохте, май. Как ме? Де вижда този. Не знам. Ама не е лоу хак. Няма никакъв хак. И пак те убих. То с къде е? Къде е? А, така. О! Другия го взе. Добре. Има още време. Не дей да чакаш, не дей, чули бе, момче. Колко сте, бе? Малко сте. Чакай, Габи, Миндак. Миндак ме! Не ходи. О, взех го с хет. Харе! Не трябваше страна толкова. Нам ботвата. О, с хет. Пълен кеф. На колко се? На 100. На 100. Никой нищо не ми взе. Пак те взех с хет. Тос не го взех обаче с хет. Оранце. Не знам. Маничък. О май гад. Не. А така. Не дей да идваш. Чакай сега. Чакай, Миндак. Не, ножка, бе! Ножка. На колко си? На колко си? На колко си? Аз съм на 30. Удари му един са на десната, да. В кръка? Препада. На колко си? Ама още да. С ляв. Ляв. Ще съм. Да, още. Ваше да. С десни. Браво. Какъв хет ти налепих. Шмакюни. Това сте стака малко. Аре, вече няма се легаме. Видиш ли да? 12 минути нищо, аре ще ги направим 13. Още мой. Ати вземай. Окей, и това е последния рунд и спираме. Сега само да видя кой ще печели. Никой. И да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, ако съм ви харесал. Харесайте клипа, ако ви е харесало и чао!